Не, ако не ме знаете, аз тук, забравя да кажа Тодоров, тук, както ви обещах, ще гледаме и това страшно видео. Нека да започваме. Страшно спуки. Не, това не е точно. Чакайте малко да отидем в търсачката. Гледайте козми. Try not to scare challenge. Това наистина беше страшно. Искате ли да направим той? Да не гледаме век. Да не гледаме на друга страна. Аз съм дете. Чакайте. Не хвана камерата. Така. Абе, какво че е проблема? Абе, хора, ще ви кажа, когато намеря нещо и хубаво. Казах най-страшните такова и ми излезе детско еп Ани. Сериозно ли? Между другото има Зор много. Като бях малък, бях изключително най-голям фен на Зор. Така пак. The creepiest animation ever. Излез. Ето! Тук. О, реклама! Чакайте. Това видео стана вече 2 минути без нищо. Вижте малкия Тими. Малки Тими. Наистина, трябва ли да бъде в този клозет? Така му викам, защото не знам името на български клозет. Вижте какво коремче има. Каква горила? Казах ви, че е клозет. Какъв гам баща. Вече ми се случило, аз халюцинирах. Халюцинирам съм. Или било наистина? Майче е било наистина вместо халюцинация. Всичко помага, когато си затвориш очите. Видяхте ли? Видяхте ли? Грегори? Ти си, че... Тими. Грегори. Чакайте малко. Да си затворя вратата, че майка ми чиста.
Не чувате шумно. Каква горила? Because they don't want. Ачи. Грекори. Си по-силен от тях. Нямай страх и провери направо. Ще видиш. Грекори. Мислех, че ти. Айде отвори да видиш, че няма нищо. Сигурно се халюцинира като мен или пък е било наистина. Ще след 2 дни няма да покажа както е. Ето, видя ли? Няма нищо. Аз да се приборих страха. Няма нищо. Не се сплаших, не се сплаших. Абе, майка ти и той са много се карат. Ох, сигурно го виждате много тъмно. А, не, хубаво. Дали го виждате по-светло? Пребила майка ти. Това колко ли е? Вижте тук косата. Маймуната. Горилата. Много бавно бяга, бе. Не това чудовището, което се плаши грекари. Какво? Значи, виж сега. Грекар... Имаше различно чудовище от грекари. Мисля, че чудовището се е салило с грекари. Чудовището е с... Да ни ражда. Това беше хубава анимация, обаче много страшно. А сега какво ще видим? Други анимации. О, ще го намаля. Ужасно лице. Чакайте малко. За малко ще проверя едно нещо. За да може YouTube да не такова. Добре, проверих го. Чакайте, ще го намаля още повече.
trochę jak chodzi. Ужасно. Стига трака така. Чакайте след малко ще измъмна част, където не трябва да я показвам. Ето идва! Добре свърши. Повярвайте ми, не искахте да я видите. Знаете ли какво? Вие сте големи хора. Нямам да го... Затова не исках да го показвам. Всички пальци му отиват на лицето. Но гадно. Това е много крипи. Нали е крипи анимация? О, не! О, не! Ти станайте по дете. Си много тъпо. С неговия кървах пръст. О, такова лепенки. О, те го люлеем. Те станаха най-добре. О, боже, какво правят? Те станаха обаче най-добри приятели. Обаче правят странни неща. Те станаха най-добри приятели. Колко мило. О, не, какво стана? Не ми казвай, че... Те бяха най-добри приятели, той я изяти. Къде му кървавия пръст? И така ли завършва сериозно? Други анимации. Тази. Спокойно ще гледаме около още... Ще гледаме още 4 и свършвам клипа. Чухте ли? Защото и да не е чак толкова дълъг. Пата анимация. О боже, каква е анимация? Абе това е било 3D, бе. Това било 3D. Колко е страх на момичето. Кой
седа още на детето си. Още 2 часа и 3 часа. Не стоете никога до 3 часа. Повярвайте ме, аз вече стоях много ужасно. Се бият. О, боже. Само да няма джампскер, що бия. Ще са ужасни. О, не. Кой ще иска да има такива родители? Това е ужасно. Не. Тя е една от тях. О, боже, ма това наистина ужасно. Още 3 анимации. Доближавам се до края. Айде. Тук намерих още 2. Fortnite! Е! Ще гледам тази крипи анимация. Куче. Окей. Рибкуче. Глей, това в Китай ли е, бе? Това в Китай ли е? Добре, мисля, че е Китай. Да, в Китай е. С тази музика щях да правя един клип с тази музика. Трябва да около 9 минути стои. Не. Обаче можеше да продължи 9 минути само. Какво? Това няма никакъв смисъл. Ето го пак нашия приятел. Друго рибкуче. Те резултати не е също. Какво? Да.
Кой му има? Абе, какво прави вече в канала си? Другото имаше много добри оценки. Тих шум. Изобщо не знам какво означава. Ай, война! Кучето! Този път пак ще има рибкуче. Пак ще има рибкуче. Толкова приятно. Той е тъп. Той е луд. Не, също беше хубаво. Трябва да го направя. Уважавай най-много себе си. Хора, мислете повече за вас. Правете... Хазата ме стресна. Правете хубаво за другите, обаче мислете повече за вас. Да не станете като и това. Между другото, възможно. Още две. Тоест още едно след това и ще стане още. Добре, започваме странно с някаква ваза. Супер. Чакайте малко. Хора, ето ма пак. Така, трябваше да помагам на мама. Това път не знам какво е това клип. О, вижте го. Вие сте луди, ако нямате страхоти. Тъпата ваза. Тъпата ваза. Чакай да видяхте ли той? Мисля, че видях нещо като ръка и тук. Тук видях нещо като ръка. Да почва да става странно. Какво няколко? Супер. Манекен. Играчка, който да е там. Много малки ноздри, като виждате, виж. Много са празни. Добре. Окей. Вау! Той е богат. Там. Ко? Вау! Мога. Само да няма джампскер. What? Лично Момо. Ако някой не знае какво е Момо, пеш. Сега вече още повече прилича на Момо. Какво? Искам парите! Искам парите! Не! Хората ви кажа, както в миналия път ви казах, не го да пушите. Чухте ли? Че ти ще стане с вас. Ще поудейте, ако много пушите накрая. Накрая, ако взимате алкохол и пушите много... И също и косата също ще ви както видяхте. Видяхте ли защо не е хубаво да правите тези неща?
Почисти ли си урока? Как може това да го да? Как може това да е анимация? В смисъл децата какво ще си казват? О, той не иска. Иу! Не знам какво да кажа. Просто хората не знам какво правят за анимация. Стига бе, човек, що трябва да е толкова странно? Ще има ли джумскер? Не обичам джумскерове. Не. Нищо. Не ме гледайте. Друго гледаш. Той малко ме стресна. Между другото пришла дявола. Вижте как изглежда. Огъня е като ръкцата. Е, за това така изглежда. Видяхте ли, че всичко лошо бяло се крие? О, Боже! Не можеш да вземаш така пари. Докато преживяха тези пари, не знам. За $1. Това е като искаш да имаш безплатни пари. Скъсваш си устата, започваш да кръваш, започваш да гориш. Не кажа, че има джумскер. О, благодаря ти, че няма. Ей! Що го пуснах от начало? Хей. Go. Не. Не. Това може би е. Абе, тази муха тук как дразни? Да не забравяйте, че това е последно. Вече почти снимахме 30 минути. Не е страшно. Абе, тази муха! Треснахте ли са? Като видях му една ръка, беше много странно.
вкъщи. Не. Тя е в огледалото. Не. Сега бях аз. Една ръка беше много страшно, наистина, признайте си. Хора. Това беше анимацията. Това беше от мене. Надявам се да се прикажа страхотно. Чухте ли това? Чухте ли това? Това с пуснакачката майка ми, обаче чухте ли оноя звук? Чухте ли оноя звук? О, чуваме са звуци. О, мага. Не знам какво става. Той падна. Той беше горе. Не, добре, не искам да го пипам. То беше точно и тука. Всичко си е на... Как става това? Кавиците си ми любим. Станете и тук, за да не се случи нещо. Ох, Боже. Между другото, винаги така. Къща ни е обитавана. Не, наистина. Какво беше той? Не, истина. Не. Светкавицата. Махай се. Не те искам. Не. Не. Не те искам. О, мечето. О, не. Какво е това червено нещо? Виждате ли го? Чакайте. Мечето има кръв. Ако не може да го видите. Къде е? Как да го покажа? То не се вижда. Ето. Чакайте. Чакайте да се намеря пръста. Така, виждате ли тук? Гледайте при колата. Видяхте ли кафе? Виждате ли го? Аз много зле, ако не го виждате. Тук има кръв. Не искам да се меся. Къща ми има духове. Аз... Йо.
Не знам какво става. Притеснявам се. Той пак падна. Не. Не искам да се меса с той. Благодаря. Не искам. Хора, вижте, той се движи. Мага. Къде е тътъ? Тази къща обитавана. Чакай да ме чест!